Здравейте! Намираме се във винарско имение Драгомир, една от българските винарни, избрана за топ 100 най-добри винарни в света за 2022 година. Нашият фокус са българските сортове грозде, като вината, които произвеждаме, може да ги видите като сортови от тези български сортове Димяца, Маврут и Рубин, или в купажи с останалите международни сортове, с които работим. Фокуса ни е да правим колкото се може повече винени дегустации, събития, да обучаваме хората, че българското вино заслужава да има шанс и да върне тези позиции, които е имало преди години. The revolution is coming and you better get ready.